Даваме ли си наистина сметка какво означава да си истински благодарен? Какво означава да не казваш да, мерси или да, много благодаря, а какво означава наистина да си благодарен дори за нещата, които на пръв поглед нямат кой знае какво значение. Здравейте, приятели! Радвам се, че отново сме заедно. Аз съм Гергана Радович и днес ще си говорим за това как да провокираме благодарност, да култивираме благодарност и позитивност в живота. Прави ми впечатление, че това са две теми, които някак си се случват по-трудно. Много от моите клиенти споделят, че не чувстват като да е възможно за тях да могат да бъдат благодарни за това, което им се случва, защото се намират в труден момент. Аз самата съм го изпитвала. Трудно е да си благодарен, когато си наистина на дъното. Или когато продължаваш още повече, когато продължаваш да потъваш. Сигурна съм, че темата е интересна, темата е близка, интересна за всеки един от нас, който ни слуша, ако се така даде смелост, ако пожелае да погледне надълбоко. И така, остани с мен. Как да култивираме благодарност, как да култивираме позитивизъм. Преди да продължа нататък, искам да ти разкажа една история. Може би кога за пръв път така осъзнато се сблъсках с темата за благодарността. Това беше доста отдавна. Може би в началото, дори още преди да започна моя професионален път като терапевт. Сега, като казвам темата за благодарността, всеки един от нас, като дете, е учен, че трябва да благодари за това, трябва да благодари за това. И това е част от нашата култура, естествено. Естествено е да е така, трябва да е така. Но даваме ли си наистина сметка какво означава да си истински благодарен? Какво означава да не казваш да, мерси или да, много благодаря, а какво означава наистина да си благодарен дори за нещата, които на пръв поглед нямат кой знае какво значение. И така, спомням си тази история преди вече доста години. Преживявах труден период. Нямаше нещо, кой знае колко конкретно, но да кажем не ми беше лесно, не се чувствах особено щастлива. И докато си говорех по темата с една моя приятелка, тя ми каза, знаеш ли, това, което правя аз, много ми помага. Опитай. И тя ми сподели за нещо, което прилага в ежедневието си, прави го всяка сутрин и вече беше напреднала с това нещо. И така казва, аз виждам резултатите от него, окуражавам те, направи го и ти. И тази голяма тайна по същество беше, че тя отделя няколко минути дневно, за да благодари за нещата, които й се случват, за хубавите неща, които й се случват. И това не бяха огромни неща, нали, по нейни думи. Това не бяха някакви огромни, фантастични неща. Това бяха по-скоро неща, които тя забелязва в ежедневието си, които правят живота и по-лек и които другите хора нямат. Най-малкото, ако трябва да сравним. Така че тя ми каза, отделяй по 5 минути дневно, буквално, за да изразиш благодарност за 5 неща, които имаш в деня си. 5 неща, за които си благодарна. И слушах я много внимателно и се усъмних. И то не е просто се усъмних, а не й повярвах. Моята приятелка е лекарка и може би последното нещо, което очаквах да чуя от нея, беше мисли позитивно, бъди благодарна за това, което ти се случва. Но в крайна сметка реших да опитам. И започнах още на следващия ден с излизането сутринта, имахме куче тогава и аз го разхождах сутрин, и с излизането сутрин аз си поставих за цел, докато така съм на разходка, да си казвам по 5 неща, за които съм благодарна. Нека да ти кажа, че първи, втори и третия ден бяха много лесни. Благодарна съм, че съм здрава, благодарна съм за семейството си, благодарна съм за кучето си, благодарна съм за това, благодарна съм на това. И третия ден общо взето изчерпа нещата, за които можех да кажа така на първо четене благодарна съм. И точно тук започва да се случва наистина магията, започва да се случва това, което искаме. Влизаме в практиката в дълбочина. Защото е лесно да кажеш, аз съм благодарна, че отидох на екскурзия. Благодарна съм, че имах възможност да посетя най-голямата конференция по енергийна психология. Благодарна съм, че получих тази възможност, или получих тази награда, или получих тази сума, или имам нов клиент. Благодарна съм. Чудесно. Трябва да сме благодарни за това. Но е много по-ценно
да си зададем въпроса, кое е това нещо, което променя живота ми в действителност? Благодарна съм, че сутрин мога да се събудя и да кажа, днес е нов ден. Имам нова възможност. Семейството ми е добре. Децата са ми добре. Родителите ми са добре. В света се случват страшни неща, но тук и сега, тук където съм, нещата са спокойни. И когато започнем да търсим тези дреболии, на пръв поглед дреболии, ние всъщност си даваме сметка за това какъв е смисъла на живота. Какво ни кара да се чувстваме добре, какво се случва ежедневно. И ако се върна към моята история, аз започнах с експериментиране и така си казах, поне един месец ще го правя. И представи си моята изненада, след като минаха така може би 2 седмици и ми беше много трудно. Между другото, практиката е не можеш да повтаряш, нали, казвай си, търси нови неща. Но в един момент спираш да откриваш новите неща. Поне аз спрях. И започнах да повтарям старите. И представи си моята изненада, когато след втората седмица вече започнах да се чувствам много по-добре. Спокойно мога да кажа, че в края на практиката, в края на месеца, на втория месец, дори не си спомням колко време правих, знам, че беше доста време, аз се чувствах наистина добре. И можех да се свържа с това нещо благодарност. Какво означава благодарността? Да имаш и да си щастлив с това, което имаш. Не случайно, години по-късно, когато излезе така моята книга за съня "Фабрика за сън" и дневника, който я придружава, едно от основните неща, които сложих в дневника, едно от много важните неща, които знаех, че ще сложа без значение какво друго влезе в дневника, е кратката така практика за благодарност. Тоест в дневника има място да запишеш дневно няколко неща, за които си благодарен. И то не е веднъж на Нова година, не е веднъж на Коледа, не е веднъж на Великден. То е всеки ден. Ако посочваш това, за което си благодарен, много скоро ще откриеш повече неща, за които да благодариш. Тук искам да те провокирам да намериш твоите няколко неща дневно, между 3 и 5 е напълно достатъчно, за които да си благодарен. Остани с мен до края, защото ще ти покажа как чрез тест да усилиш, да се свържеш с това чувство на благодарност, да го усилиш и да можеш да го предизвикваш много по-лесно, отколкото може би в момента. И споделям тази лична история, защото ми се иска да ти покажа как можеш да използваш нещата, които ти се случват, за да обърнеш фокуса и да се почувстваш наистина благодарен. Да намериш доброто дори тогава, когато нещата не изглеждат светущи. Защото много лесно е да кажеш, това се случва на мен, винаги ми се случва на мен, аз каквото и да правя нямам, нищо не ми се получава, колкото и да опитвам, нищо не става и да се откажеш. Да се превърнеш в вечно мърморещия човек, който всички избягват, защото, нека да ти кажа, никой не обича морковците. Може да ги стърпим веднъж, може да ги стърпим 2 пъти, може да ги стърпим 3 пъти, но най-вероятно ще направим всичко възможно, за да не сме в тяхната компания. Така че, моят въпрос към теб сега е: намери едно събитие в живота ти напоследък, което не е точно позитивно събитие. И виж какви са скритите благослови в него. Виж кои са моментите, за които можеш да благодариш. И ако не знаеш откъде да започнеш, можеш да бъде по-лошо, е много добро начало. Това винаги помага. Преди да продължим към тези практиката, искам да се спра за момент на това, какви са ползите от благодарността. Какви са ползите от позитивното мислене върху психическото, върху емоционалното здраве. Благодарността и позитивизма подобряват психическото здраве. Карат ни да се чувстваме по-добре, правят ни по-устойчиви, правят ни по-издръжливи на стреса, правят ни по-добра компания, по-добри партньори, подобряват взаимоотношенията. Колкото по-благодарни сме, колкото по-позитивни сме, толкова по-щастливи се чувстваме.
И искам да ти кажа, че никой не е отговорен за нашето щастие. Както никой не е отговорен и за нашето нещастие. Ние избираме как да се чувстваме. В началото може да не е толкова лесно. Разбирам го и аз съм в тази игра. Само, че когато си дадем сметка, че ние сме тези, които са задължени да работят, за да са щастливи, както и за да са нещастни, в повечето случаи, ще намерим правилния път, за да продължим напред. И те може много да помогне, но за това след малко. Благодарността, позитивизма оказват позитивно влияние върху чисто физическите аспекти на здравето, върху емоционалните аспекти на здравето. И подсещам, че ние намираме това, към което се стремим. Ако търсим позитивни неща, ще ги забелязваме по-често. Ако обръщаме само внимание на негативните неща, и тях ще ги забелязваме по-често. А животът е една синусоида, нагоре, надолу. Имаме върхове, имаме падения. И това е окей. Имах един лайф с Ваня Кънева, позитивен психолог, моя приятелка и много вдъхновяващ и мотивиращ човек. Тя каза, че позитивното мислене без позитивно действие е едно позитивно нищо. Тоест, ние само с позитивно мислене няма да променим това, което искаме. Ние трябва да предприемем действия, за да направим това нещо, за да го накараме да се случи. И ето моите най-ценни в моята практика, в това, което предлагам на моите клиенти, моите най-ценни практики за култивиране на благодарност и позитивен мироглед. Първото нещо вече го споделих. Водене на дневник за нещата, за които сме благодарни. Водене на дневник, в който вписваме какво искаме да постигнем, какво сме постигнали. Дневникът на съня може да свърши тази роля, не е задължителен, но в него има място за това да вписваме нови нещата, които наистина сме благодарни. Можеш да го правиш това нещо и на хвърчащ лист. Обаче, ако си водиш систематизиран дневник, много лесно е в края на месеца или в края на седмицата или в края на 3-месечето или дори на годината да се върнеш назад и да видиш къде си е започнал. Да видиш кои са нещата, за които си бил благодарен през изминалите седмици, изминалото време. Защото всички ние сме хора. И гледайки напред, забравяме какво сме преодоляли. Или ние гледаме, поне хората, с които аз общувам, аз самата съм такава. Ние се фокусираме върху целта, постигаме тази цел, дори не и обръщаме кой знае какво внимание, а прескачаме веднага и търсим другата цел. И забравяме какво сме постигнали. Това е едно от предимствата да имаш дневник, книжен за предпочитане, защото писането с ръка има много ползи и по-лесно се преглежда другото, което е така събираната информация. Пак казвам, може да използваш дневник на съня, може да го намериш на моя сайт или в онлайн магазина на издателство Вдъхновения, а може да използваш и всяка една книга, всяка една тетрадка или друг бележник, който искаш. Втората техника, която е изключително важна и тя естествено е свързана с първата, е обръщане на внимание на това какво се случва около нас. Съзерцание, mindfulness, осъзнаване. Независимо как ще го наречем, това по същество е спиране на момента и обръщане на внимание наистина какво се случва в нас. Какво усещаме около нас, какво изпитваме, как ни се отразява, какво е нашето отношение към това, което изпитваме. Не е много съм гневен, много съм ядосен, много съм развълнуван. А да се опитаме да се отделим от тази емоция. Защо това нещо предизвиква гняв? Защо това нещо ме кара да се чувства по определен начин? И да наблюдаваме отвъд емоцията. Едно от нещата, така често пътувам с метро и едно от нещата, което много обичам да правя в метрото, е просто да седя. Без да си ровя в телефона, без да чета книга, понеже пътувам сама и почти не говоря с някого, но тази практика ми дава толкова много. Защото първо тези 15, 20, 30 минути, които пътувам с метрото, те са само за мен.
Тях мога да мисля, мога да наблюдавам, мога да присъствам. И за мен това е изключително ценно. Често давам на моите клиенти задачи за домашно, които да прилагат тези, които да правят в метрото. И ако никога не си го опитвал до сега, опитай да направиш следващата си практика на път за вкъщи или на път за работа. И те предизвикам на още едно ниво. Можеш да потупваш върху точките на ръката или представи си мислено как потупваш върху точките. Една изключителна техника, практика за култивиране на благодарност, за култивиране на позитивизъм е да проявяваме малки жестове на внимание и благодарност към другите. Малките жестове, вероятно, ако сумираме всичко в живота си, малките жестове имат много по-голямо значение от големите жестове, които правим веднъж на определен период от време. И тук също имам една история. Преди години имах една приятелка американка, която ми сподели дори не си спомням разговора какъв беше, но тя ми сподели мъдростта на своята майка. Тя каза, брат ми не се чувства много добре, депресиран е, нищо не иска да прави, не му се излиза, не му се работи, много е зле. Тя каза, обаче майка ми има решение за това нещо. Вместо да му съчувства и да му казва колко ми е мъчно, колко си зле, как да ти помогна, тя след първоначалното съчувствие, което е оказала като всяка майка, му е казала, ако искаш да се почувстваш по-добре, иди и помагай в кухнята за бедни. Той послушал съвета й, не мога да ти кажа дали доброзорлен или принуден от обстоятелствата, но в крайна сметка отишъл и започнал работа в кухнята за бедни. Като доброволец. И след известно време, моята приятелка ми сподели, че това се е оказало изключително добро за него. Защото фокусирайки се върху другите, помагайки на другите, той е помогнал на себе си и се чувства много по-добре. И отново, ако си мислиш, че ти си зле, огледай се наоколо и съм сигурна, че ще намериш някой, който е в по-лоша ситуация от теб и на когото можеш да помогнеш. Не е нужно да правиш кой знае какви жестове. Нужно е да отделиш малко време и внимание. Направи това, което те кара да се чувстваш най-добре. Още една техника, преди да преминем наистина към тез, и тя е свързана с това да сложиш подходящо начало на деня. Ако сутрин се будиш с мисълта, Боже, днес ще е ужасен ден, най-вероятно това ще се случи. Но ако се будиш с мисълта, т.е. както и да се събуждаш, ако започнеш деня си с мисълта, благодаря ти, че се буди и тази сутрин. Господи, Вселена, това в което вярваш. Благодарен съм, че се будя и тази сутрин. И че днес е един ден, в който мога да променя живота си. Или мога да работя за това, което искам да постигна. И избирам този ден да е позитивен. Избирам да направя най-доброто от себе си. Ето това е едно добро, позитивно начало на деня. Защото ти вече си в позицията, в която аз съм добре. Искам да постигна повече. А не, живота е ужасен, не знам какво ще направя днес. Има разлика. И, разбира се, най-любимата ми техника от всички, която не изключва тези, които споделих до тук, напротив, улеснява ги, е прилагането на техниките за емоционална свобода. Редовно, ежедневно. Най-бързият начин да се настроим на вълната за позитивност и благодарност, особено когато не я чувстваме, е да направим малко тест. Нека да го направим заедно, но преди да започнем, искам да те попитам колко позитивно настроен се чувстваш в момента от 0 до 100%.
Тази скала е малко по-различна, като 0% е никак не съм позитивно настроен, по-скоро негативно, 100% е супер съм, по-добре от това не може да бъде. И започваме да потупваме заедно по страничната част на ръката. Много кратка, много ефективна практика. Въпреки че понякога ми е трудно да съм истински благодарен, аз избирам да приема себе си заедно с всички свои трудности. Въпреки че ми е трудно да открия благодарност, аз избирам да приема себе си с всички мои трудности. Въпреки че понякога ми е трудно да съм позитивно настроен и да съм благодарен за това, което ми се случва, аз избирам да приема себе си заедно с всички свои страни и трудности, които преживявам. На върха на главата трудно ми е да се почувствам благодарен. На следващата точка трудно ми е да съм позитивен. Отстрани на окото трудно ми е да мисля позитивно. Под окото трудно ми е да повярвам, че това е възможно. Под носа трудно ми е да допусна, че мога да се променя. На брадичката трудно ми е да приема, че мога да го направя. Под ключицата или дори, че е нужно да го направя. Под мишницата, но избирам да опитам. И да се освободя от всички свои вътрешни блокажи. На върха на главата избирам да потърся позитивните неща в живота си. В началото на вежите избирам да мисля по-позитивно. Отстрани на окото, дори да е трудно, избирам поне да опитам. Под окото освобождавам се от негативизма. Под носа освобождавам се от страховете, които ми пречат. На ключицата благодарен съм за живота си. На брадичката, под ключицата. Благодарен съм за това, което имам и това, което съм. Под мишницата избирам да култивирам благодарност и позитивизъм във всеки свой ден. И сега си поеми дълбоко дъх и оцени колко позитивно настроен се чувстваш на скалата от 0 до 100. Ако числото не е толкова високо, колкото ти си иска, припомням, 100 е супер съм. Повтори медитацията още веднъж, сега или по-късно. Прави я следващите 2 седмици ежедневно, поне веднъж на ден и видиш как животът ти се променя. Промяната на нагласата не винаги е лесна, но тя е възможна. Това е най-важното. Не е лесно да се променим, но е възможно да го направим. Ако положим усилия, ако използваме тест, това става още по-лесно.